Програмата на фестивала започна с традиционната колоездачна обиколка на областния информационен център. Нека да кажем отново регламента. Обиколката няма състезателен, а по-скоро опознавателен характер. Целта е вие да видите, да посетите обектите, реновирани със средства от Европейския съюз. Колоната от велосипедисти тази година ще бъде предвождана от Ахмед Метин Ахмед, който сигурна съм, че повечето от вас познавате. Той е един от талантите на град Разград в колоезденето, дългогодишен състезател на спортен клуб по колоездене спринт град Разград. В активната си състезателна кариера е постоянен участник в националния отбор на България по колоездене. Събитието, с което започна двудневния детски фестивал в Шараната въртележка, уважи и заместник кмета на община Разград Зорница Евгениева. Въпреки че маршрутът тази година е нов, съвсем различен от досегашните, надявам се, че ще го премините успешно. Всички вие, няма състезателен характер. Благодаря, че дойдохте. Надявам се, че сте се приготвили, защото след малко ще дадем старта и трябва да сте се качили поне най-малко на колелелата. Успех на всички от мен и ще ви очакваме отново на финала. В обиколката се включиха всички желаещи без ограничения на възрастта. Тя тръгна от градския парк към археологическия резерват Абритус, като премина през обекти, изградени или реновирани по европроекти. Всички завършили пробега получиха фанелки с логото на областния информационен център, както и талончета за томбола с награди за участниците в обиколката.